Здравейте, аз съм Шерл Хекси, както виждате днес играме в Far Cry Primal и веднага, тук има някаква простотия момент, има някакъв лунжи евент, веднага да отидем да им помогнем. Къде сте бе? Бах ти евента няма, що бързо свърши. Добре, помогнахме и нашите хора, така. Тука пръчки. Да видим картата. На къде имаме неща за отваряне? Значи имаме на тука. Имаме на тука. А от тук ще може да минем да се качиме. Тук има маймуни. What? Добре, дайте да тръгнем нататък. Също така, хора, не забравяйте, че... What? Не, пичове! Пичове! What? Умри бе! Лели, ти ли бе твар? Колко стрели само похарчих за тази глупост. Ключа ми умряха и хората бе. What the f? Трябва да казвам, че днес от 19.00 започваме с субстрима, който иска да идва. Линк към Twitch ми в описанието. И сега да тръгнем спокойно натам. Надявам се, малено сега ме сърби. Така, да се оглеждам за пръчки, защото малко изхарчихме. Тук ще ви трябва такова, но... ще намеря начин да слезнаме. Се хлъзна и така, опа, с лайт. А, така. И... да открием това място. Така. Уаху! Мале! Леко паднах аз. Ехо? Хало? Разбира ли чувам? Рибка? Още? Нещо съскаше, но... какво беше това? О, кроки! Ха-ха-ха! Уху! А така. Малко от крокодил да вземеме. What? Знах си, че има нещо! Коте, коте! Лошо коте! Ох, спугих си пръст. Лошо, лошо коте! Пръчки! Къде отиде? Ааа, там има уния простаци, бързо да си вземат пръчки. Бързо, че става лошо. Така, някъде май трябва да има още. О боже, какво е това там? Друга котка? Да. Jesus. Fuck. Охо. Умрял бригам. Котката се е погрижила. Така, бързо да маркираме надолу. Опа, ей тука. Не виждам... оле боже. А това е мой. Не виждам алигатори. О, там има някой дето плува.
Мале! Кво е това там? Това е та риба! О, фак! О, фак! Ще ме захапе! А! О, гриза ме! А да, онова там. О боже. Фака ни създания. Костенурки? О-хо-хо, костенурки! О! Добре, с другото, с стрелата ви убивам, с това не мога да ви убия. What the fuck, бе? Оп! Не умря. Да ти факам и костенурката, да ти факам. Къде отиде она риба? Исках да я гръмна. Аха! О, фак, тя не умря. Тук ме крокодил. Не, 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 не. Виж директен хедшот. О, фак. Стрели пое. Пак ти звяра. Бързо черивата Саши дое. Така. Няма я. От тук имаше един крокодил. What the fuck, бе? Изроди такива. Уау. Това какво мога да взема? Кошчица. Къде отира другата? Не знам. Коко, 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 коко. Така. Навярно пътят е от тука. Ще трябва да ходим сега нататък, за да се качим там горе. Момент. Какво е това? Маймунки! Сега дурчете, лате! Умрете! Съжалявам, но... всеки да се спасява. Коте! Не, ще спаса маймунката! Фак! Мере, кой ще ме спаси? Мере, кой ще ме спаси? Ох, тук е бакти харда за оцеляване. Плюс ще чувам от уния... А! Кога? Лошо коте! Не! Не се свличай! Трябваш ми! Нищо ли не ми... Е, бах ти шивания лут. Пръчки. Сега си върнем по пътечката. А, тук има мои хора. Някъде тук. Здрасти, мен! Ко правиш? Да, салдо асата тахар. Разбрахте. Оле! Оле! Това е нещо по-голямо от обикновена котка! Съблизам тигър! Джизус! Лена сцерик нашия! What the fuck, I'm rip, I'm rip, I'm so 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 rip.
Пич! Бързо! Мале! Да факам и котките тука, колко трудно става! Съблезъвили сте, какви сте? Момент, ще ми изгасне това. Уцелих ли те? Май не. Уау! Хелп! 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 Запалих те! Тигри! Тигри! Нямам повече. Уау! То спиче ни, пусти ни да минеме, бе! О, фак. Там мисля ми е точно и там. Аз как да стигна като тигрито? Тигрито демне! Разкарай се, тигри! Изкарчи ви стрелите! Уа! Не, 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 пак нещо съска тука. О боже. Изкарчах си само стрелите. Добре, Animal Fat преди нямах, сега имам. Какво е това, бе? Тичай! Колко ще поемеш, бе? Най-накрая. Изкарчи ми стрелите, бе. Оф. Кокошчица. А, пръчки. Локто я нос. А, това не мога да го изкача от Джизус. Мале, започва да се стъмва. Тук ще бъде толкова опасно просто през нощта. Няма да си идея. Просто си нямат идея колко опасно ще бъде тук през нощта. Аз ако си бях пуснал вълка, той тигрито щеше да го... Мале, какво е това? О, Джизус. Вълци! Факани кръвожадни вълци! Добре, стигнах от тази страна, мале. Колко готино. Ти ли си бил, бе? Мръдни, бе, човек, какво правиш тука? Хаджапун да... Маре, като ще ми... Само двама, бате, той с теб! Марка Катака, ела! Той с бит 200... ОМГ! Аре, Марка Катака! А той ще седне, нашия и ще такова. Какво ще правиш, бе, мен? Така ли ще ги търсиш? ОМГ! Unknown location. Брат, я се факай. Отивам да откривам. Ah!
Не ме виждате. Не ме виждате. Не ме виждате. Не. Гонете си това, гонете си това. Брат, оправи се. Аз се махам от тая гора, е прокалната. Тая гора има много тигри, много чудо, много вълци. Не искам да ставам храна на някой от тия. Аз съм като козичка. Ааа, вълчо. Къде ще тука? Къде да не ядете бой? Тук имам кемфайер. Оооо, Stash Reward. Супер, да си вземе малко от това. Един малко фат колкото можеме, храна колкото можеме. Давайте всичко, което можем да взимаме. Ехе. А така. Супер. Не, това мога да го лайтна. Rest. О. Sleep. Until... Давай. За първи път лягам. Ере, деца, пак някакви анимации. Добро утро! Ставай по спаланко. Ама смиме върху тигри. О, то са били дейли. О, пъричко. О, тия са си дели. Мана трябва по-близо да седа до това. Ей, така всеки ден да си спа. Да се дава фъка само и да си взем неща. Иначе тигрито уши ми изяде. Така. Отучваме сега тази простотия. Така, след което продължава и към това. Чай сега да не падна. Тук има ли някакви животни в тази река? О, да има такъв. Дам. Тук има някакъв тригълник, който не ми е ясно какво е. Айто това, вау. Плюс там има Windja Event. Е, не ми се занимава с Windjata. Дайте първо това да си направим. Добре. Reach the Captives. Отиваме. Аз нямам място, нали? Мале само го отрязах. Фу. Тука вълка. Яш! Леле, това е наш! Яш някой бе! Мил мое, стани! Яш! А, така, браво! Да те погага. Добро куче, нищо че... някакво трепериш. Така, а сега, чупка! Един убихме, по-скоро нямаше никой да умре, но аз трябваше да го шимна в главата, точно нашия... Не знам защо съм такова про. Няма па! Аре ме, жено, живей! Така, о боже, това се подпали цялото. Ти ги мачи стара.
Така. Добре, тук има някакво. А, змия! Ще да кажа какъв е този труп. Бавно развиващите умират веднага. А, тук има и вълк. Супер. Така. Къде отиде другия труп, бе? Мали, изгуби го. Супер. Още пръчки. Охо, тук имам много пръчки. Рай за пръчките. Искам нещо да проверя. Крафтинга. Това го апгрейдахме. О, боже, затова ни трябва доста. Трябва ни... Такарски, левел 1. Това може да го апгрейднеме и това може пак да го апгрейднеме. Мале, вече ни стана бахти. Голямото. Ти, изобщо ние не сме ги развивали. Скилс. Нищо не мога да вдигна. Вилич. Добре. Нараства ни вилича, но... това само. Кобито вече е много готино. Плюс ще виждате, че мога да имам много повече. Вижте колко много стрели вече мога да имам. Мале. Така. Клъцкаме. Да видим някъде. Дайте на тука, после на там. Това не мога да го... А, мога бе, лад! Не знах, че това мога, то не изгледаше същото. Така... отиваме до там, колкото да даде да експито, ето го. И хората, тук ще приключвам с този клип, надявам се да ви е харесал. Ако така мога да го харесате, оставете при коментар и да се абонирате за моят канал. Здравейте всеки ден. Бори, чак с мен, ще си имаме следващия клип. Чао!